Здравейте! В видеобюлетина за месец декември на издателство Български законник използвам случая да ви съобща, че издателство Български законник стана на 31 години. В далечната 1992 година излизат и първите броеве на така добре познатото ви списание. През всичките тези години издателството не спира да се развива, усъвършенства, модернизира и да бъде все така актуално. Сега ще започнем с някои от по-важните теми в изданията за месец декември. Започвам с списание Български законник. Започваме с коментара на експерта, като Лиляна Панева акцентира корекции на ДДС, начислени в документи за публична продан на имущество. Също така Иван Минчев, данъчен експерт, коментира задължения за регистрация по ДДС на дружество при продажба на собствени ДМА, сграда или част от сграда. В раздела счетоводство Христо Досев коментира представяне на разходи за обезценка. В раздела по ДДС Иван Минчев акцентира върху ДДС при префактуриране на гориво при наем на служебни автомобили между свързани лица. Друг акцент е свързан с коригиране на последствията от допусната техническа грешка при отразяването на обективно правилно издадени данъчни документи. В раздела по ЗКПО Иван Минчев също дава акцент на отчитане на данъчни цели на фактури за медицински преглед. Лиляна Панева пък коментира размера на вземанията, които следва да се декларират по реда на член 55 от ЗОДФЛ. В отдела по осигуряване Петя Гинина, юрист, коментира попълване на справката за размера на осигурителния доход от физическо лице, работещо по трудов договор, което е получил доходи. На страниците на вестник Седмичен законник за месец декември важни акценти са темите, които са свързани с третиране по ЗКПО и ЗОДФЛ при плащане на командировъчни пари в хипотезата на член 6 или 1.2 от НКС. Коментира Иван Минчев. Тема с продължение, която е от предходен брой. В раздела по годишно приключване Христо Досев коментира изисквания към съставянето на отчета на паричните потоци. В раздела въпроси и отговори, свързани с трудово право, Гошо Мушкаров, доктор по икономика, коментира придобиване на образователна степен като основание за повишаване в длъжност, а доцент доктор Андрей Александров поставя отговор на договор за заместване при изтичащ срочен трудов договор. Друг интересен акцент, свързан с данъците, е ДДС при брак на активи. Отговорът е от Христо Досев. И в справочника важен акцент е решение на СЕС относно прилагане на режима на тристранни операции по закона за ДДС. В следващия брой от същият месец Лиляна Панева коментира условия и процедури за намаляване размера на обезпечението за доставки на течно гориво. В раздела данъци може да откриете европейска практика по данъчни дела. Това беше само част от по-важните материали, които нашите редактори са посочили на страниците на изданията, които може да абонирате до края на месец декември с отстъпка от цената и да се възползвате от безплатните консултации с експерт. Също така не забравяйте да заявите и традиционния ни годишен счетоводен семинар, който ще се проведе на 24 януари 2024 година в София в НДК. Участията на място са изчерпани, но може да заявите запис, линк за многократно ползване, който включва и лекторските презентации. Използвам случая да благодаря на всички наши клиенти, сътрудници и всички партньори за изминалата година, да ви пожелая весели коледни и новогодишни празници, успешна, мирна и ползотворна 2024 година. Благодаря ви!